Телевизия Европа, Свободна зона, Артър Конан Дойл, какво ви говори? Я се напрегнете малко. Шерлок Холмс. Шерлок Холмс е Сашо. Иначе Артър Конан Дойл е повод за нашата среща днес, защото освен световно известните безсмъртни романи, в които основен персонаж е Шерлок Холмс, Артър Конан Дойл е и един писател-фантаст. Едва ли тези, които познават творчеството му, ще се учудят чак толкова много, но това е особен тип фантастика, може би не толкова научна, колкото социална фантастика. Тоест, ако си представите Артър Конан Дойл като един много особен предшественик на, да речем, кой Рей Бредбъри, няма да сгрешите, особено в някои от романите на Бредбъри. Иначе повода да си говорим днес е ето тази книга, Отровният пояс, издателство Сиела. Отровният пояс, ето тук може да се учудите, за първи път се издава на български език, близо 106-7 години след публикуването и като оригинал през 1912-13 година. И аз не знам как са пропуснали да я преведат на български, след като други негови, свързани с фантастични проекции и романи, като Изгубения свят, има три, може би, издания и преиздавания на български език, но така или иначе, Отровният пояс за първи път е пред вас. А тук при мен е Благой Иванов, един от редакторите в издателство Сиела, и с него ще поговорим. Тази книга, този роман, той не е много обемен, но е впечатляващ по нещо, което е дори отвъд буквалността, по подсказването, че човечеството е нещо много чувствително, чупливо и много трябва да внимава, нали така? Точно така, да. Не знам дали е прогностика, дали някаква форма на предупреждение или по-скоро този роман е констатация, че наистина сме много чупливи, наистина сме много лесни за премахване от не само от земния, а и от космическия ландшафт. Заплахата в отровният пояс наистина е научно-фантастична, но тя е научно възможна. Космически заплахи са се случвали и са заличавали живота на Земята в миналото, не е изключено да се случи в бъдеще. Общо взето, обаче, ако трябва да навлезем неутрално, да не кажа безпощадно, защото това не е много подходящо като определение за стил на говорене за книга, но някак си не е ли това произведение, което е поколенчески ограничено? Би било, дори не съм и много сигурен доколко, би било възприемано от тинейджери, по-млади хора. За възрастните някак си не е новина. Ами аз мислех, че ще е така всъщност. Обаче се оказа, че страшно много хора, които са мои връстници и дори по-големи, са изключително ентусиазирани от появата на този роман на български език. Може би защото те са израснали с Конан Дойл. Той не е непременно юношески автор, но се чете от млади хора или се чел от млади хора. Да не забравяме по кое време твори той. Той е съвременник на Оскар Уайлд, на Робърт Луис Стивенсън, на Хауърд Лъвкрафт, на Хърбърт Уелс, на Олдъс Хъксли дори. Това са паметни автори, Брам Стокър е негов съвременник. Това са изключителни автори, всеки от тях е допринесъл страшно много от една страна за жанровата литература, от друга страна за социалния коментар чрез жанровата литература. Това означава автоматично, че ако след толкова време ти продължаваш да проявяваш интерес към тези автори, значи те са оставили нещо повече, нещо отвъд сюжета, остро сюжетната интрига, ако щеш. И всъщност това е една от причините да има така ентусиазъм от хора в различни възрасти, от различни поколения към тази конкретна книга и към творчеството на Дойл. Само че
като че ли тук идва една сложност, която излиза извън конкретиката дори на четенето и разсъжденията буквално върху текста. Доста по-опосредствено човек може да си представи онази сложност и аналогии, които да направят приемането на такъв роман сериозно. Някак си понятийната система, свързана с научната фантастика, е анахронична, затворена във времето си. Обективно е така. Оттам насетне наистина трябва да вписваме в един особен контекст. Днес, например, не ни ли се случват подобни неща, но чрез съвсем други реалности. Дори ако вземем буквално в момента това, което е с китайския коронавирус. Mm-hmm. Обаче, това не е ли малко изкуствено? То прилича, може да бъде вкарано в рамките на такова разсъждение, но иначе няма нищо общо. Ами, всъщност, голяма част от фантастите са предсказали някакви неща от нашето съвреме и евентуално, може би, от нашето бъдеще. И когато говорим за предсказване, говорим за директно назоваване на бъдещи технологии, на бъдещи технологически удобства, ако щеш и така. Обаче, аз не съм сигурен, че тези предсказания са точно предсказания. Те по-скоро са някакво вдъхновение за бъдещето. И тази книга, ако има функция, тя да ни вдъхнови да бъдем малко по-внимателни към самите себе си, към своите действия, да не сме толкова арогантни. Ако трябва да се посочат обаче примери за неща, които фантастите са успели да отгатнат предварително, те примери са много и са впечатляващи. Те са много, но те са свързани с други имена по-скоро. Макар, че може да речем с Изгубения свят да се направят някои С Изгубения свят аналогии. Аналогията е следната. Значи, Изгубения свят стъпва върху една псевдонаука, наречена криптозоология. Според криптозоологията все още съществуват някакви странни древни видове, които са се съхранили в определени ареали, в определени популации, които са изолирани от цивилизацията. На теория това е не лоша идея, всъщност е възможно. И е възможно не само защото звучи хубаво, интересно и така приключенско, а защото реално се случва. Папратовите растения са юрски. Т.е. Юра съществува преди 150 милиона години. Така наречена латимерия е риба, която датира още от епохата на Девон, преди 400 милиона години. Тя съществува и днес, макар да е застрашен вид. Това, което виждаме, са всъщност кадри от Изгубения свят, филм, който... Да. Това е всъщност първата екранизация на Хари О'Хойт от 20-те години. Друг добър пример е така наречената Туатара, което е вид гущер, който може би е пряк потомък на така наречения хилономус. Древно влечуго, което е съществувало може би през карбон, докато някой палеонтолог ще ме коригира, ако греша, т.е. преди около 300-350 милиона години. Така че самата концепция на Изгубения свят не е чак толкова налудничева. Налудничева е, когато някой реши, че не си е реално същество и най-вероятно е плезиозавър. Когато някой реши, че Мокелен Бембе в Африка е примерно апатозавър. Това вече са някакви по-хиперболизирани и малко по-наивни представи по отношение на така наречените криптиди. И всъщност Дойл взима този модел и го прави именно това. Той го превръща в една хипербола. Превръща го в един сюжет, който е много зрелищен. Както знаем, в Изгубения свят хора се срещат с динозаври. Да. Нещо, което е невъзможно и няма как да се случи. Дори чрез генното инженерство на този етап е все още абсолютно невъзможно. Но пък... преди години се бяха появили публикации, че в зони, територии, в джунглите на Амазония имало племена, които са били в един много-много по-ранен стадий на развитието си. Първобитност, която е също много близка до описателността на Дойл. Много е близка и до романа Изгубения свят, тъй като в Изгубения свят има връждуващи племена, някои са човешки, други са по-човекоподобни и наистина такива по-дестени популации от хора съществуват в една изолирана среда, която среда ги е превърнала в много изостанали, но те са изостанали само единствено културно, а не толкова генетично. Това е в тази част на фантастиката, която удачно или не, определяме като научна. Но за мен, например, с много повече въображение е заредена социалната част на фантастиката. Тоест, застрашеното общество, малката група, която се бори за оцеляване,
Впрочем, това е развито в най-различни форми и сюжети, и в филми, и в книги. Аз, например, не знам доколко би било удачно да се прави сравнение между слепота на Сарамаго и, примерно, роман като Отровният пояс. Не за друго, а защото точно този елемент на социалност, нещо се случва с обществото, изведено през тези романи, е много интересен. Ама точно ето в това е гения на Дойл, защото той създава модели. Това е жанрова тропа, която наистина може да стигне много назад и вероятно точно до Отровния пояс да видим зараждането на този модел, който после експлоатира далеч не само от слепота, от страшно много, както ти каза, и филми, и книги. Това малко изолирано, този малък изолиран къс от обществото, който се обединява, опитва се да се сплоти, опитва се да оцелее, докато някъде навън се случва нещо ужасно. И според мен това е гения и на книгата, защото тя показва един много интересен социален разрез, чрез който се аутопсират самите характери на тия хора. Това са разнообразни характери, които влизат в особени взаимовръзки. И смятам, че тук има един лек екзистенциален елемент, който според мен е много ценен. Само че ето това е голямата питанка. Когато разсъждаваме днес, макар и повода да е много актуален, първи превод на български език, но пък самата книга като оригинал е от преди век. Не я ли натоварваме с наши открития, които не са съвсем съотносими към това, което е било реалността през 1912-13 години? Сега, например, чета я и си казвам, да, тук примерно Отровния пояс е в лицето на образа на професор Челинджер, пример как в критични ситуации образованието и науката са в авангарда на спасението. Да, обаче това ли е всъщност посланието? Може да е съвсем друго. То това е най-хубавото, че всеки може да открие посланието за себе си. Не смятам, че... Междуто много е вярно това, че ние понякога можем да проектираме собствени постфактум разкрития и достоинства към книги от миналото и да кажем, ето видиш, да. Това е модела на баба Ванга, както аз го наричам. Нали? Случва се нещо и така, тя го е казала, еди как си, нали, преди време, което вече наистина е някакво преувеличение. Обаче аз смятам, че това е субективният фактор. Обективният е свързан именно с модела, който е създаден вътре. Чисто литературния сюжетен модел на книгата и това, че той ни дава едно опресняване и едно калиброване на човечеството като самото себе си. А именно, ние наистина може да се смятаме, че сме много велики, че сме покорили целия свят, но ние пред една такава заплаха сме еднакво безпомощни, независимо в коя част на света сме. Това не е, пак казвам, предупреждение. Това е по-скоро бъдете по-внимателни един към друг. Колкото и да звучи банално, бъдете по-добри един към друг, ако ще. Защото нещо, което е прекрасно в тая книга, е образа на Челинджер, който макар да е много арогантен и деспотичен към останалите, обърна внимание неговото отношение към съпругата му, колко е грижовно и внимателно. О, интересен контраст. И аз не смятам, че той е свързан само единствено с това, че си изправяш пред прага на апокалипсиса. По-скоро е свързан с това, че в една такава ситуация човешките характери са много по-силно подчертани. Всяко едно тяхно действие и всяко едно тяхно взаимодействие може да ни даде много по-ясна представа за самите нас, което за мен беше ценното в тая книга. И тук държа да отбележа, че макар да е стара книга, както ти каза, на 107 години, тя се чете много леко, много приятно. Това е вярно. И персонажите ми се струват много познати. Те ми се струват много познати по отношение на това, че такива персонажи има навсякъде. Цялата тая палитра от тези 5-6 образа, това е палитра на човешкото. И тук и може би и превода на Зорница Русева е много важен, редакцията на Ива Колева, които се справиха прекрасно с текста, но аз като четох книгата, в началото се бях оплашил да не ми се стори вехта, а тя ми се стори всъщност много актуална като тон. Зависи чрез кое от своите нива се е сторила актуална, защото все пак, както и при всяка книга, има едно особено степенуване на нива, част от които, ако не вехти, то поне са напълно така, както каза, изглеждат познати. В случая образите изглеждат познати, защото в много книги през века след Отровният пояс такива сюжети и образи са разработвани. И всъщност ние по един много странен начин
с едно огромно закъснение се завръщаме към оригинала. Напълно е възможно точно отровният пояс да е бил стимулът да се разработват образи, чрез които обаче преведени на български и познати на нас като читатели, ние се завръщаме към оригинал. Ами да, това е малко като съпоставката между, споменахме Олдъс Хъксли преди малко и примерно Антони Бърджес. Делят ги десетилетия, всеки от тях по-своему се опитва да прави някаква сатира на антиутопията и на обществото. И ако прочетеш Хъксли, той може би ще е по-малко впечатляващ и по-малко зрелище, колкото ако прочетеш Бърджес. Но това не отнема по никакъв начин качествата на Хъксли и на един прекрасния нов свят, която е книга, която като четеш днес, да, не може да се впечатлиш по начина, по който се впечатлиш от някаква по-късна антиутопия, но можеш да видиш тези модели в зародиш, които са наистина гениални. Обаче едно огромно предизвикателство, ето пред теб, ти си редактор в това издателство. Може много да си говорим още часове наред, не само за тази книга, но и за творчеството на Конан Дойл. Въпросът е обаче да бъде изведена онази линия, онзи елемент, който да направи точно днес, точно тази книга привлекателна. И кое е това нещо? Според мен основният проблем тук е, че хората са пристрастни към Дойл вече. Тоест хората, които биха посегнали към тая книга, аз съм я посегнал към тая книга, именно защото е Конан Дойл. Заради Конан Дойл. Тоест тук вече името е бранд и то привлича, което може да те подлъжи, естествено. Не всичко, което Дойл е писал, всъщност има смисъл да се издава и да се чете. Последните му произведения, които са от 20-те години, наистина са по-скоро преходни. Но когато това казах при малко, че когато посегнах към нея, аз точно това се притеснявах. Аз се притеснявах, че може би наистина ще прочета, ще излезе книгата, ние ще се постараем да излезе в адекватен вид. Обаче аз няма много искрено да я защитавам. Просто ще бъде документ на своята епоха и до там. Но това, което казахме и преди малко, че тя се чете много леко и приятно, и това е основното и достоинство, защото книга, която е жанрова и от дадена епоха, много бързо устарява. А добре, какво се е случило така, че 107 години да не се преведе? Ами аз си задавах този въпрос. Всъщност интересното е, че Дойл започва да се издава на български език още през 90-те години на 19-ти век. Да. 10-те, 20-те, 30-те, през цялото време, още преди Втората световна война, вече има много издадени произведения на Дойл на български. Има произведения, които са издадени по-покрив, но има такива, които са издавани веднъж, никога не са били преиздавани. Изгубения свят има сумата издания по друга страна. И разбира се, Шерлок Холмс винаги е в обращение. Обаче има пропуски. То не са едно и две произведения. Това не са съзнателни пропуски, а просто пропуски. Не са съзнателни и даже смятам, че в някои случаи може и да е прояви на невежество, издателско невежество. Ще дам веднага един пример. Отровният пояс е единственият от трите романа за Челенджер, героя Челенджер, който не е издаван до сега на български язик. Защото може, да. Изгубения свят има милиарди преиздания, а другия роман Страната на мъглите излиза през 90-те години у нас. Само че Страната на мъглите е далеч по-слабо произведение и то навлиза в този много омразен на мен спиритуализъм. Да. Докато тук все още всичко е в научната сфера. Те първо ще се говори, ще се чете, надявам се, нека да отидем към новините и ще продължим след това.